Здравейте на всички в моят канал. Днес съм пак в същата зала. Сядам първо на четвърта машина, както винаги. Само ще помоля хората, които нямат 18 години, да не гледат това видео, да напуснат от тук, а тези, които имат 18 години, да играят разумно с суми, които могат да си позволят да загубят. Депозита днеска са 1000 бройки. Запукваме на сърцата старто, да видим какво е положението. И да се надяваме положението да е уникално, да не е Камбоджа, разбира се. Как ги тръгваш тия седмици, ама даде черешките, 340 кинта запис. Взимаме ги, така обичам да ми почва сесията. Всичко да е уникално. И след малко да зачешам на дебело, да направя големите пари, да я да си купа хубавите коли, да излизам с хубавите жени и да ям само хубави храни. Всичко ще бъде хубаво, стига да има баланс. Ето тук. Завърши ги добре с катерчетата 200 кинта. Бързо се случват нещата. Между другото 400-тачета резко ми даде тази игра, може и да ме заиграе. Да се надяваме да ме заиграе. Защото има две опции. Едната опция е само да ме лъже, другата опция е да си ме иска в игра. Правим една хубава печалба и отивам на ресторанче, както съм гладен в момента. И ми се яде нещо хубаво и скъпо. Един омар. Сега ще удара 2-3 хиляди и ще си поръчам един омар. Добре. Много обичам да ям скариди, между другото. Даже може и едни скариди да си взема. Надявам се да се случат първо нещата. А не да мисля толкова напред за напред. Както и да е. Тук се оплетох, защото се загледах. Забравих си мисълта, но това не е важно. Важно е сърцата да не си тръгват от играта. Само че след 10 празни врътки трябва да се ударят 10 на 20. Не 10, по-малко ще са, още 4 давам. И тройчо нема на 20 кинта. Още малко ще я правя, аз знам, че ще си върне. Добре, ма затвори камбанките, 400 лева затвори камбанките, бе. Щях 2 омара да ям, не един. Морски дарове Ресио. Като чувам морски дарове винаги се сещам за жена, не знам защо. Имали ли сте такива приключения с морско момиче? Ако ме разбирате. Или ако сте момиче, миете ли аквариума? Да не започваме тази тема. Машинката май си иска залог обаче. А комара така се усеща на друго ниво. Different ниво, different клас. Не играй се на камбани, не играй се на камбани. Сами ги даде по-малко, защото не беха плътни между другото. Аз от малко обичам да бия камбаните. Тук в Маус 4 си имаме едни камбанки, които си ги дрънкаме. Ще си направя клипче на камбаните, как ги бия, ако фана екран камбани. И аз полова игра си пускам, както съм гладен в момента. Само за храна мисля. Добре, нека тройчици, например 3, прибираме. 20 кинта се усеща малко така дискомфорт. Не свърта много на едно място. И като дава празни, още по-гадничко ми става. Много мразим празни вратки на 20 ля. Добре, ама една четворка. Ще се местиме май на другата машина. Четвърта днеска само е поддържаща.
Така като гледаме. Дигна ли 300-400? Не, ама си ги взе. Взе си ги обратно. Ще пробвам още 100. Имам надежди в тази игра. Седмачката ни избега. Тази ни я даде. Днеска е прекрасен ден, нали така? Какво правихте вие днес? Аз, например, станах след обяд. Спах цял ден. Наспах се. Станах обичайната закуска. 3 яйца, мезенце, някаква мръвчица. Тренирах и резко ми се дошляпаха. Сложи тук едно сърчице. 700 лева петици. 700 лева петици портокали. Една тройка дини и 4 сливи. И 3 сливи. Няма какво да ги смятам, тя машината ги е преценила. Машината е сметнала всичко. Балансът започва да расте. Така искам да се случват бързо нещата. Седмаците, фърли ги тия седмаци, аз ще ти покажа. Скоро не съм ходил до мола и мисля, че днеска ще е деня, в който ще трябва утре да си изхарча паричките. Гледано и петия пром. Тя си дава, ама в един момент ще почне да взима. И ще взема много да си повервам. А почнеш ли да си верваш, става още четворка дини, взимаме ги. 470, 2000 станах. Капитани сме от всекъде. Просто сме капитани. 1000 лева сме печалба. Но така като гледам си играе и може да даде още четворки две. Една всъщност. Ще дава още според мене. И има да дава сърцата. Направо пишете какво да си купувам в предложенията. Къде да инвестирам парите? Усещам, че ще е хубав ден. Завърших на деня. Да, сменям ли? Ще пробвам още 200 ля. Тя ще си ги даде. Много добре играе тази игра, между другото. Не съм я въртял много, но определено вече ми е в плейлиста си игри. Четворчица. И така един път бех ударил от комар. И ходих до мола да си поглеза, да си купа нещо. Що не? И си купих едно CD за моето BMW, което сега плаче за ремонт. Така че трябва да ни хубави цифри да изпишеш тук на този залог, да ремонтираме BMW-то. И CD-то между другото са не работи. В смисъл то работи, но не се включва. Не се включва, защото тока нещо избегава нещо някъде. Трябва да я вода на преглед. Да излекуват до 1,5 500 на зима без записи. Ще върна ли нещо? На 10 я свалих и ми даде. И не затвори. Нищо. Тя си знаех, че трябва да върне. Затова и казах до 1,5 да усети, че ще я притисна. Трябва да дърпаш ти конците на машинките. Ти трябва да движиш играта. Обаче до двойка. До двойка проме и ще се пренесеме некъде другаде. Че тя си дава доволно свалени, дигнани 2 пъти. Мести се. Идваме да ловиме зарчетата. Продължаваме на 20, явно това е чипа. До 1,5 ще я пром на 20 кинта. И на 10 малко, да има. На 20 на 10, е така ще я въртиме, докато оцелиме къде е правилното място. Болното място на машинката. Да фърля един зар шестици. Ов, добре. Дините ги затвори тук на 20 кинта. Пара 867 лева. Дините.
Да бе, на Дини си ми върви днеска. Върви си ми на Дини и това си е. Съгласен съм и на Дини. Седмаци, Дини. Това Дини. Добре. 632 ля. Живота е прекрасен. Живота е прекрасен, заровията са само шестици. Само шестици. 3175 ля. Можеш още. Още можеш. Падини има, ама не ги върза. 637 ля черешки. 4 хилки ги правя. Сега ги правя 4 хилки и съм капитан. Това е чипа. Това е играта. То зар. Фърли 2 зара, шестици, чифт. Направо вече сега си мисля къде ги наместа тия пари. Какво да си купи? Трябва винаги като удариш комар да си купуваш нещо, да се глезиш, да се чувстваш. Да усетиш, че си ударил. Първо лице ще взема масло за колата, че и без това карам без масло. Не бе, той има някакво малко там капе, ама не е много. Дюбваме ги тези 2,50, това е момента за 4 дуба резки, които няма да ги даде. Много добре се разигра тази игра и на 20 кинта как стават бързо нещата. Обаче, да не си насилвам късмета, ще пробвам някоя друга обаче. Нали? Тя тази си даде. Добангелес. Нема Добангелес. Местиме се. Направо решавам да направя един бонус за 420 ля. Не макс бонус, бе. Едно бонус, че за 420 ля, па ще имаме какво царя покаже. Айде, Клеокатра. Фърляй като изумява. Като обезумява. И 3 хилки мисля, че ще са ми достатъчни. Нема да лакомея малко повече така. Че ще стане белята, ако стане лакомията тук. Да. Въпреки, че що да не извада 4, тя сега ще плати. Сега ще плати. Днеска явно съм си късметлия. Може да не плати нищо. Както е тръгнал. Изпих си късмет. Не. Как 20 ля, бе, бате, за 400? Я тога... за 120, то ще ми фърли се 20 ля. Се 20 ля трябва да ми фърли. Сега представете ли си да не ми фърли 20 ля да не мога да си извадя парите? Ще звъна да правя проблем по телефона. Оп, 4 лапички, не знам какво значи това, сега ще разбера. Пак ли са си 8 врътки? О, 12. Тук съм я убил. Шо не ми ги даде на по-дебелото? Я видим в ауто дали има нещо интересно. Да си купа, аз не за друго. То бонус трябва да го плати и... Шо ги спирам, бе? Защото съм Янко спирачката. Плаща го този бонус. Даже няма хода да ям, ще си поръчам. Пари за доставка ли нямам? Даже ще плата на главо за дъжд. Опция дъжд. С доплащане. Сега на втория сме готови. Тук има потенциал да се случи нещо голямо, ако е верно на втория. То не ми останаха врътки, бе! Подигравка. Оп, спрех котенца. 30 кинта. Оп, 2 врътки ми даде още. Ретригър някакъв ми е фърлил. Взимам го. Слава. Втория ми бега. Защо ми бега втория? 86 ля. Пас ме огърба 40 ля. Колко ни станаха паричките? Сметай тук, сметай. И аз ще се преместя. Ето тук пукам 11 врътки на 6 лева. Ако не ми върже, ставам и си тръм като пич. Звъна на човеко да носи яденето. Звъна на жената
от обялата да носи десерта. Ще вечерям суши и за десерт ще има риба. Е, така обичам, като машинките дадат, настроението е на 6, всичко е на 6. Чувствам се прекрасно. Тук обаче може да се застоиме. Може и да се застоиме, защото ще хвърляме като води. И аз се обадих и спре да дава. Похвалиш се и всичко тръгне надолу. Сега ще оправя нещата. Трябваше да го дубна. Много бързам. Айде, 6 на 10. 6 на 10. Щеха да станат 7. Очакваше се нищо да не даде. Но па-доволно. Ето тук на 1,20 ще си ударам. Без комисионната. Това беше всичко от мен, значи за днеска. 2 хилки съм горница, повече няма да наглея, въпреки че добре играят машинките, но няма да прекалявам. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за моят канал, за да има още такива видеа. Палци, коментари, пишете коментари дори път кои игри да играя или кои ми препоръчвате и някакви такива хубави работи. Благодаря на всички и до скоро!